Чухте преди секунди, лихвите по кредитите у нас са по-високи дори от тези в Гърция, която е пред фалит. Това става ясно от сравнение на лихвените проценти по потребителски жилищни заеми на няколко европейски държави. Защо плащаме едни от най-скъпите кредити в Европа? Галя Щърбева търси отговора. Ана Граблянова на 33 години работи като търговски директор в рекламна агенция. Заедно с съпруга си изплащат жилищен, потребителски кредит и климатик на лизинг. Общо по 1100 лева вноска на месец. Най-много тежи ипотечния заем. В началото вноската ми беше 530 лева, след това стигна почти до към 800 лева, след това имаше известно намаление и в момента е 650, но все пак това са около 120 лева над първоначалната вноска, по която беше подписан договора. За да успеят да покрият вноските, Ана и семейството й се лишават от доста неща, които са си позволявали преди да задлъжнеят към банките. Още повече, че в този период ми се роди и дете и съответно вече всички разходи са само за детето и само за кредитите. И двамата работиме и имаме баби в чужбина, които помагат, иначе няма начин. Лихвата е висока не само за семейството на Ана. Оказва се, че българите плащат едни от най-скъпите кредити в Европа. Финансовият консултант Моите пари сравнява лихвите в България, Гърция, Австрия, Германия и Италия. У нас лихвите по потребителските заеми са с около 2% по-високи от тези в Гърция, а в сравнение с останалите три страни дори двойно по-високи. Простото обяснение е, че Гърция е член на еврозоната от една страна и от друга страна, макар че Гърция на практика е фалирала, към нея има поет сериозен ангажимент за решаване на текущите ликвидни финансови проблеми. Така, макар и в криза, Гърция има по-ниски лихви от нашите, просто заради сигурността, която и осигурява членството в еврозоната. Ако се сравним с държави извън еврозоната и в Източна Европа, като Румъния и Унгария, разликата няма да е толкова фрапираща. Няма спор, че в България лихвите са високи и именно за това България дълги години не достатъчно, според мен, активно се опитваше да влезе в еврозоната, именно за да гарантира това доверие към страната. По подобие на това, което се случи в Естония миналата година, в момента, в който се обяви бъдещото членство, веднага се видя, че лихвите спаднаха, капиталовия пазар се оживи, инвестициите нараснаха и така нататък. Добрата новина е, че за разлика от лихвите по кредитите, тези по депозитите у нас са сред високите в Европа, показва проучването.